Няколко думи за нашите приятели от Алваново, които не носят тези прекрасни продукти. Първо да кажа, че сливите са един изключителен плод, пълен с много антиоксиданти, пигментни противоракови вещества, витамини, ензими, минерални соли, микроелементи, още 1 милион полезни неща, които науката не е открила, но ние когато ги изяждаме, те влизат в тялото ни, резорбират се, отиват в кръвта, стигат до всяка клетка и се вършат полезната работа. Всъщност, защо ви препоръчваме тези продукти? Преди 16 години те са засети в едно място, което 25 години преди това не е обработвано по никакъв начин, целина. И това нещо има огромно значение, защото никакви химикали няма в тази земя. Обработват се по такъв начин, че да запазят всички полезни вещества в тях. Веско Станков, който е човекът в България, който най-много разбира от биопродукти, всъщност напълно одобрява тяхната технология. Те се сушат на слънце по специална технология и така запазват всички полезни вещества в тях. Чисто се отглеждат, стерилни, няма нищо, което да ни притеснява. Ето виждате как се сушат сливите по специален начин. Една част от тези продукти се правят на пистил. Аз съм яла като дете, като ходихме на екскурзии в Етъра. Той един такъв прашясъл беше, прахоляк имаше много в него, явно начинът по който се приготвяше. Този е чудесен. По време на лечебно гладуване можете 2-3 такива малки парченца от пистила да хапнете за целия ден. Сливите могат да ви заместят първия плод сутринта. От вечерта накисвате една шепа сливи в чаша с вода. Ако имате канген вода е най-идеалният вариант. Тук имате възможност с канген вода, защото абсолютно всички минерални соли, микроелементи, антиоксиданти ще отидат във водата. Сутринта изпивате водата и изяждате сливите. Освен всички други полезни качества, които притежават, те имат и слабителен ефект. За хора, които имат тежък хроничен запек, е изключително полезно, ако всяка сутрин, в продължение на дълго време, приемате сливите по този начин. По-добре е да ги накиснете във вода и да изпиете водата пълна с минерални соли и всички други полезни неща и после да изядете сливите. Това е по-добрият вариант. Сега по време на лечебното гладуване, тъй като приемем малко като количество храна, има фибри в храната, когато едете целите плодове, те имат фибри, фибрите се казват пектин. Те движат дебелото черво, но все пак не е така, както е, когато се храните с по-големи количества храна. Затова тук, ако искате всеки ден да ходите в тоалета по голяма нужда, бихте могли всяка вечер да се накисвате тези сливи. Те не пречат на лечебното гладуване, даже го правят още по-полезно, защото вкарват много полезни вещества в нашето тяло. Има и други продукти в бурканчета. Те се приготвят по специален начин, изпичат се, няма добавена захар или нищо, което вреди на тялото на човека, няма в тях. Изключително ценни и полезни, но тях ще ги ядем, когато вече сме извън програмата на лечебно гладуване.